На 8 октомври 1934 година в кабинета на кмета на Варна по идея на Карел Шкорпил, директор на Варненски археологически музей, е взето решение пустината местност при Аспаруховия вал да се превърне в парк, върху вала да се вдигне паметник на Аспаруховия войн и бюст паметник на хана Аспарух. Създаден е организационен комитет, идейната скица на новия парк е изготвена от създателя на морската градина Антон Новак и от инженер Любин Димов. Голяма роля за осъществяването на идеята има и енергичния командир на 8-ми приморски полк Петър Димков. В началото на 1935 година започва оформането на входа на парка с изграждането на специален портал, а на стотина метра от него, още в самото начало на вала, е поставен върху специален пиедестал бюстовият паметник на хана Аспарух. Той е изработен от варненския скулптор Кирил Георгиев. Същата година в средата на вала е издигната голяма скулптурна фигура на Аспаруховия войн. Той е в пълно бойно снаряжение и е обърнат към морето. Скулптурата е сътворена също от варненски автор Кирил Шиваров. До пиедестала е поставена колона от Аспаруховата епоха, намерена при разкопки от братята Шкорпил през 1914 година. Днес Аспарухов парк е едно чудесно място за отдих, почивка и разходки. Алеите са асфалтирани и снабдани с красиви пейки. Дърветата и храстите са осветени с ефектни светлинни решения.